Празник на всички прекрасни хора в студиото. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Здравейте и на вас. Ще говорим за кино. Когато става дума за филми, много важен е въпросът кой филм да изберем да гледаме. Сега, аз мога да дам една много добра препоръка на нашите слушатели и тя е, след като създателите толкова много се вълнуват от своя филм и след като толкова много го обичат, както виждам от вашата реакция тук в студиото, значи това е филм за гледане. Филма Никой. И така, разкажете ни за това, с което историята на филма ви трогна. Всеки един от вас. И с молба да се представите и всъщност да се представяте всеки път, защото сте толкова много и слушателите да знаят кой точно им разказва и споделя в този момент. И така, историята на филма и вашата лична връзка с нея. Здравейте, слушатели. Андрей Андонов говори, режисьора на филма. С дебют на добър час. Благодаря много. Весел празник на всички деца. Ние киноджиите сме ни от най-големите деца, понеже изпълняваме тези детски фантазии, ги реализираме на филм. И историята на Никой е много простичка и такава изчистена като сюжет. И общо взето за историята се разказва за една млада, едно младо градско момиче, което попада в родопите, понеже баща е починал наскоро и тя наследила неговия имот. Обаче през това време пристигат нейното гадже с тяхна обща приятелка и се заформя една такава любовна интрига, един такъв любовен триъгълник. Обаче на всичкото отгоре идва един бухем, който изкупи от цялата земя, освен този имот, и той иска да си вземе общо взето и имота на нейния баща. Той пристига с една актриса и понеже той е много над нещата, разчита всички тези сюжетни линии, там всички тези нишки и започва една манипулация, една игра, през което през тези три дни тази млада жена претърпява една такава трансформация, промяна, вътрешна и външна. Действието се случва в Родопите, провокативен филм, дързък, смел и суров. Любов, насилие, манипулация, важни теми. Да. Разкажете ми за вашата връзка с тях. Защо те са ви важни и искате чрез киното да ги представите така като теми за размисъл, като неща, за които да се замислим и неща, от които да се спасяваме или пък които да търсим в своя живот? Иначе аз имам интерес от много-много малък с темата за себеоткриването. Кой си, какво представляваш, къде се намираш в цялата тая вселена, защо си тук, какво представляват тези въпроси. От много малък и Родопите е едно много интересно място, когато си задаваш тези въпроси, понеже звездите са много близко. И това място, където е сниман филма, е родното ми място. Имота е на моя баща и на моята майка, друга имота е на моя чичо. И аз общо взето там съм израснал, там ми е минал и тинейджерските години. И много често съм гледал нагоре и съм виждал тези звезди, които покриват цялото небе. Те звездите буквално са до теб. Колко хубаво, че го водим този разговор на Международния ден на детето. Нали? Да, защото да, през цялото време говорим за детето. Точно в нас, за тези което неща си го обичаме и си го обгрижваме. И ми също е интересно как различни неща от нашия живот могат да провокират да намериш себе си. И секса като тема също ми е много интересен, понеже всичко около нас е създадено от тази енергия. Тази креативна енергия, нали? Благодарение на нея децата съществуват, природата съществува и общо взето без нея няма поток на енергия, няма цикъл, живот и смърт и така нататък. Точно това е първоисточника, едва ли не. А в киното все още сме в много голямо табу относно тази тема и относно тази тема през погледа и през перспективата на женския герой, на женския персонаж, на жената, на женската сексуална енергия. И това са много такива смели теми, смели решения да търсиш, да задаваш въпроси там, понеже все още са табу в световното кино, за съжаление. Мога да кажа само, че примерно в Америка и в Европа в момента такава графика, която показва жестокост, кръв, насилие, е цензурирана до 12 години, а сцена на секс между мъж и жена, където са голи и има и особено ако жената е отгоре на мъжа, се води 17 или 18, което е безумие. Сега филма Никой обаче е 16+. Да. Добре, премиерата му ще бъде в зала 1 на НДК на 3 юни.
А събитието е част от 21-то издание на Салона на изкуствата. 20 часа е началото на прожекцията, а Салона на изкуствата е част от календара на културните събития на Столичната община за 2016 година. Говорихме за дамите, така че Гергана, може би микрофона в този момент е ваш, за начина, по който се чувствате в собствената си кожа в този филм. Много добре се чувствам собствената си кожа в този филм, защото всъщност аз си опознах по един нов начин кожата, така да се каже, в филма. Темата, която мен лично ме интересува и която аз открих за себе си, е, ако мога така да се изкажа, една чистка, която всеки в един момент трябва да направи с вътрешния си живот, с хората около него, с външните фактори, които по някакъв начин пречат той да е балансиран, хармоничен, да е на себе си, да е много близък, да се сближи повече с себе си. Има много фактори, които пречат на човека това да му се случи, а това е изключително приятно преживяване и наистина, според мен, най-големият помощник в случая е планината, защото тя всъщност отключва в човек едни по-обширни гледки, които всъщност влизат в него по-лесно и той прояснява ти се погледа в планината. Мисля, че просто до голяма степен заради мястото, в което бяхме, аз успях да се доближа до образа, който беше зададен по сценарий. Тоест, виждайки просторите в планината, ние можем да видим просторите вътре в себе си. Да, точно така, точно така. Виж колко хубаво го каза. И да видим, че те съществуват и те са много, много по-мащабни от всички мисли, ежедневие, дори от сънищата понякога. И просто поглеждаш по друг начин. Трябва да се ходи на планина. Вие описахте всъщност как да не се чувстваме жертви в собствения си живот, как да не се самопревръщаме в жертви. И в собственото си тяло до голяма степен, защото то ни е дома, нали? В крайна сметка ние живеем в него, обаче трябва да го караме да се чувства добре, за да може да и ние да сме добре. Вие наистина поне така изглеждате от тези кратки минути, през които бях с вас до сега. И наистина го виждам и във вашето отношение към филма и това, което предстои да ни предложите. И сега имаме и още един гост, Кристиян Милутинов. Здравейте! Искам и аз да поздравя децата, малките и големите деца в България и по света. И Андрей и Гергана споделиха почти всичко от филма. Искам да допълна само, че трябва като хора да спрем, защото живеем един забързан живот и да погледнем наистина в живота като живот, не като даденост, като просто да вникнем в себе си. Мисля, че това иска да допълня. Да, това е един много хубав процес. Винаги казваме, че това е много трудно, но всъщност това е една много благодарна и много интересна работа. Това е едно много изпълнено с добри усещания пътешествие вътре към нас, защото това е начина и да се обикнем. Да. Когато се опознаем и когато сме в мир с своите чувства и с света около нас. Да, толкова много неща ни влияят отвън и с толкова много неща привидно трябва да се съобразим, но всъщност само единствено трябва да се съобразим със себе си и с волята си да правим добро и да правим света по-хубаво място около нас. Точно така. И просто да усещаме момента. Момента в живота е много важен. Повечето хора или живеят в своето минало, или в бъдещето, толкова са забързани. Сега това е и ние с никой искаме да покажем точно това, което до сега, може би, в никой филм не е правен на наша земя. Да, защо заглавието никой? Ето Кристиян подсказа до някъде с Андрей сега да поговорим за това. Еми, никой е много обобщаващо заглавие за цялото послание на филма. Това, нали, има още в истинската философия, че отрицателното всъщност е положително и положителното е отрицателно. И т.е. ти ако осъзнаеш, наистина осъзнаеш, че си никой,
това ти дава перспективата ти да си всичко. Защото ти ако избереш да си само едно нещо, това те ограничава да бъдеш всичко. А идентификацията като българин, мъж, фен на Левски или фен на ЦСКА, така, и погледнато страни, ти избираш пет неща от този живот и 1 милиард ти още просто изчезват. Когато наистина има тази силна идентификация, когато кажеш, аз съм българин и тук това е. И аз като българин трябва да правя това и това и това. Всички останали възможности, да. Ти се самолишаваш от тях. Защото ако не си толкова насериозно идентифициран, нали, шегата, че имаш лична карта и така нататък и обикаляш по света по нещо, това е окей. Това е някаква персона, такава, сега наславаш някаква маска. Но ако го вземеш насериозно и ако наистина се вкопчиш в това нещо, аз съм режисьор или аз съм това и аз съм това и аз съм това, води само до страдания и това е доказано, това няма какво да го доказваме ние. Може ли да допълна нещо, точно това Андрей, което иска да сподели, че някой път ние трябва да погледнем от трето лице, не от нашо, не от, от срещния човек, а от трето лице. Виж се отстрани, както казваме. Да, но много хора, не че не го умеят, те го умеят, но реално те нямат това време. Защото те са отсебени от ежедневието си от, и трябва да се спре точно това. Живота е сега. Дали е кратък или дълъг, то зависи от човека. Просто живейте сега. И това искаме да покажем, да се вникнем в емоциите, в чувствата, за да се замислят самите хора. Много, много хубаво. Мисля, че и заради това филма ще бъде много ценен и като тема за размисъл и към нещо, което може да обърне вниманието ни. Аз мисля, че тези неща, те са си дълбоко вътре в нас. Ние си ги знаем. Да. Въпросът е обаче, че заради всички шумове в света около нас, ги потискаме и оттам нататък наистина се лишаваме от възможността да се чувстваме силни и да се чувстваме себе си. Затова сме никой. Но след филма Никой, всъщност отрицанието на отрицанието, наистина можем да се изградим като личност. Сега искам да завършим своя разговор, като помоля всеки от вас да отговори на този въпрос за днешната среда и начина по който се самоизграждаме, себеоткривайки се в нея. Какво виждате хубаво, какво виждате тревожно в света около нас, което от една страна ни помага да бъдем себе си, насърчавани в тази посока, а от друга страна пък ни кара, може би, не знам, да се страхуваме, да крием това от себе си. И така с Гергана. Моите наблюдения в близко време са, че според мен хората малко трябва да се успокоят, малко трябва да са по-тихи, да не бърпорят, да не шумят излишно, да не си мислят, че света се върти около тях, защото той не се върти около тях. Имам предвид да малко да си отворят мирогледа и мен ме плашат технологиите, защото те някак си лишават, по мое наблюдение, наистина не е упреки или нещо такова, малко изчезва нормалната комуникация между хората, очи в очи, изчезват танците между хората, изчезват хубавите разговори между хората. Всъщност идва динамиката и конкретиката, и нещо, което веднага можеш да направиш, да споделиш, много да го сметнеш за приключено така, да. И край това. Да, и то стига. Стига да напишеш нещо, стига да лайкнеш нещо, стига да шернеш нещо, за да си във връзка с някой, за да се изразиш по някакъв начин. А това е толкова лесно и толкова безинтересно. А сега с този някой изпийте кафе в парка и ще видите колко е по-различно. Да. Или просто се разходете с някой. Нали? Все пак. Това е моето смущение и наблюдение относно деня днес. Гергана Плетнева, сега към Кристиян Милутинов, преди да завършим с Андрей Андонов. Това е много вярно, където Гери сподели с нас, но аз съм на мнение, че с кратки думи не трябва да гледаме проблема. Повечето хора
са концентрирани винаги, ама то това не става, то това е така. То... Не бе, търсете решения на нещата в живота и всеки един момент ще е по-лесно за вас и за околните. Ако гледате само проблема, то е така, то е иначе няма как. Просто търсете решението на всяко едно нещо в живота. Да, защото това ще ни разкрие на самите нас, нашите вътрешни сили, а пък с това и вече ще обогатим и света около себе си. Аз много често си мисля, че трябва преди да кажем не, да се спрем и да си кажем да. И да помислим как изглежда света от тази перспектива. Наистина, когато ни дойде да кажем не, нека да спрем. За точно момент. Така. Ето това спокойствие, за което Гери говори. Точно и така. След това ще намерим и дато за своя живот. Винаги да. Винаги го има дато. Не трябва. Точно така. Благодаря. Андрей. За последно, понеже ние живеем в... аз вече се шегувам в света на Фейсбук. И конкуренцията, примерно сега, за внимание и за... Ето сега ние имаме премиера в петък и единствената конкуренция на нас всъщност е Фейсбук. Не друго събитие, не кината. Фейсбук е истинската конкуренция на всеки един човек. И във Фейсбук има едно нещо, което е пък центъра на идеята, т.е. движещата идея, и това е вдигнатия палец. Това е харесването. Обаче хората трябва да се замислят, че това желание да се харесаш и да бъдеш одобрен от другите хора е убийството на артиста. Убийството на човека, който има собствен път в живота. Тоест, за мен като артист и като човек, който творя, и за, надявам се за всички хора, които творят и които живеят, дори творят себе си, творят истинския си живот. Ето, това без е да автентичното, водят... да, така да. Не трябва да бъдат роби на одобрението на обществото, на приятели, на ментори, на родители. Защото хората, които са живяли собствения живот, почти винаги са били въпреки мнението и одобрението. Защото когато едно общество не е в час, ти не може да играеш по правилата на играта на обществото. Разбирате ли? И ако един филм не се хареса, по-добре да има освирквания. Ако един филм се хареса, по-добре да има ръкопляскания. Но не трябва да има угаждане, палци, защото така е прието. Така че живейте си живота, бъдете себе си, въпреки всички и всичко. И водени от доброто. Нали? То се предполага, то се знае, но е добре винаги да си го казваме. Останалите участници в този филм, Андрей, мисля, че е редно да допълним картината. Разкажете ни за другите, които са част от това преживяване. Значи един, аз винаги съм казал, че този филм го има благодарение на екипа и на каста на филма и на хората, които са зад него. Другите актьори, Стоян Радев, нямам думи просто да опиша колко е помогнал. Той не обича да тези хвалебстви и тези неща, обаче всъщност може би цял живот всеки път това ще кажа, защото той може би още не осъзнава колко е помогнал този проект да се случи. Силвия Петкова, според мен е една от най-смелите актриси в България, прие да изиграе една изключително тежка роля. Може би и тя още не го осъзнава и ще мине няколко години, докато разбере всъщност каква роля тя е изиграла и какво е коствало от вътрешния свят и от външния свят. И аз само мога да кажа, че това са Йорданка Ангелова също прие да играе нещо, което не е играно до сега в България и въобще като на турчик. Но това са хора, които наистина заслужават роли, заслужават много интересни проекти, защото обогатяват екрана и пълнят екрана с енергия и с хубаво послание. И екипа, разбира се, те са много хора, но не мога да не кажа благодаря на Камен Атанасов, който работеше 5 месеца по звука на филма и който даде всичко от себе си, въпреки тежкия проект. Емилина Горчева, която направи изключителна промяна в собствената си професионален живот от класическа музика да тръгне в нещо тотално различно и като дебют да поеме този риск, да излезне от школовката и да рискува името си и въобще целият си талант, за да даде от себе си, от душата си. И разбира се, не на последно място, а може би на първо, това е Благовеста Георгиева и Явор Веселинов. Операторите ни. Те си знаят визията. Аз по принцип избягам да говоря за визията, защото всеки казва красив филм. Те просто като го гледат, ще разберат, че те е операторица на световно ниво.
след филма ще говорим за тях. Сега, но за Боговеща и за Явор, понеже те пък са от самото начало всеки ден в тая уница независимо кино в България. И за Боговеща специално, понеже тя от деда Борис, малкият ни общ такъв креативен... Не знам, вие се споглеждате, аз не знам за какво говорите. Не, понеже това малкият ни син общ. С Боговеща си имаме малко Борисче и той е такъв произведение на изкуството. На две годинки, когато тръгнахме горе-долу да правим филма. Така че и много, разбира се, много хора, които помогнаха. Кмета на Родозем, Румен Пихливанов, адски много на моето семейство, на семейството, на всички хора, защото те, само те се знаят на всички наши родители. Какъв филм сме участвали, колко трябва те да са смели. Защото той филм е за смели хора, от смели хора за смели хора. Така, за да бъдем някой, минаваме през никой. Премиерата на филма предстои в петък на 3 юни. В зала 1 на НДК. Началото на прожекцията е в... 8 часа... 20. Като... Премиерата е част от 21-то издание на Салона на изкуствата, организиран от Националния дворец на културата, а самия фестивал Салон на изкуствата е част от календара на културните събития на Столичната община. Усмихвам се на камерата за 2016 година. Вие сте с предаването Заграда на 101.1 BTV радио. Специални поздрави за водещия, много се изпих. Дали нямаш проблем, защото ние правим документален филм за целия процес.